Можеш ли да си представиш живот, в който не гониш времето, а го управляваш, в който не се тревожиш за пари, а ги насочваш, в който си опора, а не товар за твоите близки? Ако си мъж между 16 и 25 години, знай това. Твоят успех няма да дойде само от работа, а от навиците, които изграждаш днес и от балансът, който успееш да намериш. В това видео ще ти споделя 5 навика, които ще променят всичко и които ще ти помогнат да не избираш между кариера и личен живот, а да изградиш и двете. Истинският успех не е само в парите, имотите и скъпите коли, а в това да имаш време за семейството си. Да можеш да изключиш телефона си и да си спокоен. Да бъдеш свободен, но не сам. Финансово стабилен, но не изгубен. Успешен, но все пак щастлив. Затова нека споделя с теб 5 навика, които всеки един мъж трябва да има, за да балансира професионалния с личния успех. Първият навик, за който ще говорим, е разпределение на времето и приоритизиране. Да бъдеш там, където има най-голяма стойност. Балансът не идва от това да се разкъсваш, а от това да присъстваш истински. Да си тук и сега, докато имаш фокус и яснота. Понякога това означава да завършиш важна за теб задача в работата, а понякога просто да изключиш телефона си и да се посветиш изцяло на човека до теб. Времето ти е капитал и точно както го инвестираш в различни бизнес модели, така трябва да го инвестираш и в твоите човешки връзки, защото и те изискват време, внимание и енергия. Вярвам, че всеки един важен за теб човек в живота ти е инвестиция и има собствена най-голяма възвръщаемост. Било то любов, подкрепа или мотивация. Затова следващия път, когато решиш да жертваш връзката си за още една задача, се попитай: можех ли да планирам по-добре нещата, за да имам време и за двете? Защото истинският мъж не избира между две неща, той създава време и за двете. Вторият навик, за който ще говорим, е дисциплина и решителност. Това да можеш да останеш верен на пътя си, дори когато е трудно. Има моменти, в които ще се чувстваш сам. Ще се чуеш дали не изпускаш нещо, дали не си скучен или дали не пропускаш живота. Но всъщност точно тогава го изграждаш. Дисциплината е като невидим договор между теб и твоите мечти. И всеки път, когато избереш бъдещето пред удоволствието сега, ти отново и отново подписваш този договор. Да кажеш не на излизане, защото утре имаш важна среща, не е жертва, а уважение към себе си. И когато твоите приятели ти кажат: айде, няма да бъде също без теб, не забравяй, че и живота ти няма да бъде същия, ако не направиш това, което знаеш, че трябва. Да останеш верен на графика си и мисията си е най-тихата, но също и най-голямата победа. За да бъде един мъж успешен както в личен, така и в професионален план, трябва да има емоционална интелигентност. Силата не е в това да не чувстваш, а да не бъдеш воден от чувствата. Емоциите не са враг, те са сигнал, но когато им позволим да ни командват всеки път, когато реагираме импулсивно, ние губим контрол над най-ценното – нашите действия. Негативните емоции не те убиват, но начинът, по който им се подадеш, може да съсипе деня ти, взаимоотношенията или каквито и да е възможности. Ако позволиш на едно неприятно събитие да те срине, ти страдаш двойно. Веднъж от самото събитие и втори път от това, че си се поддал на него. Емоционално интелигентният мъж вижда бурята, но не влиза в нея. Той действа с трезва преценка, а не с емоционален изблик. Помни, това, което чувстваш, е временно, но това, което направиш под влияние на емоциите, може да бъде трайно. Четвъртият навик, за който ще си говорим, е планиране, защото истината е тази. Ако не можеш да управляваш графика си, то ще се изгубиш в хаоса на чужди приоритети. Но когато управляваш времето си съзнателно, започваш да усещаш, че имаш контрол над живота си. Искам да ти споделя нещо от личен опит. Отскоро започнах дори да слагам вижданията и срещите с приятели в календара, не защото ги виждам като ангажимент, а просто защото искам да съм сигурен, че ще им отделя истинско и пълноценно време. Че няма да съм с тях само присъствено, мислейки за работа или следващата задача от списъка. Да, може да звучи странно за някой, но точно това ми даде възможността да обръщам достатъчно внимание както в личен, така и в професионален план. Планирането не е ограничение, а начин да кажеш да на важното и не на всичко друго, което те разсейва. Затова моля те, не пълни своя ден с много неща, а го пълни с правилните. Петият и последен навик, за който ще говорим, е отделяне на време за себе си, защото без стабилна основа всичко друго се разпада. Представи си, че ти си като мост между два свята, между личния и професионалния живот. Ако този мост не е стабилен, ти няма как да преминеш спокойно между тях, а пък най-слабата точка на този мост винаги си ти самият. Нека ти попитам нещо. Колко често си прибирал уморен и изнервен от дома и си избухвал на партньора си, само защото си имал тежък ден? Или си пренасял негативното настроение от семейните караници върху колега или клиент? И точно поради тази причина времето за себе си е необходимо. За да можеш да присъстваш изцяло там, където си нужен, първо трябва да презаредиш. И това не означава да легнеш и да скроваш 2 часа в TikTok. Значи да останеш със себе си истински, да преслушаш мислите си и да изчистиш съзнанието си. Ако се чудиш как, отговорът е много прост. Всеки един от нас има
дадено занимание, което обича да практикува. Било то спорт, джърналинг, четене на книга, готвене или разходка. А пък ако ти нямаш такова занимание, просто остани за 30 минути в тишината, наслаждавайки се на сегашния момент без излишно напрежение. Ти си като двигателя на автомобила. Без гориво няма как да те закара никъде. А пък когато си зареден и в мир със себе си, можеш да стигнеш много далеч. Затова отделяй нужното време за себе си. И преди да приключим, искам да ти кажа нещо важно. Аз по никакъв начин не се поставя на пиедестал, не съм човекът, който е овладял тези навици до съвършенство. Даже често правя глупави грешки, реагирам импулсивно, пренебрегвам близки, отлагам или губя посока. Но знам едно, всеки ден малко по малко се опитвам да бъда по-добър и когато се издъня, връщам се, уча се и продължавам. Това видео не искам да е списък с правила, които трябва да следваш, а покана за това да се замислиш как искаш да живееш. Защото всеки един от нас стига до момент, в който трябва да избере. Искаш ли да бъдеш успешен, но сам, обичан, но с постоянни финансови проблеми, или пък искаш да си от онези, които намират баланса между двете? Истината е една, че не е лесно, но се заслужава. Просто си задай въпроса какъв искаш да бъдеш и кои навици ще те отведат до там.